Град Кричим, древно селище от ранно византийско време. Град, който през 2025 година е с население от 7094 души. Вижте колко интересно правим статистиките за населението. Не еди колко си броя хора, а души. Защо ли? Сигурно има защо. И така градът е имал в дефилето на двете страни на дефилето на река Въча е имало две крепости. Все още има такива останки от тези крепости. Намираме се на 253 метра надморска височина. И аз спирам обикновено тук в едно магазинче за фрешчета, но за съжаление сега са измили фреш машината. Но нещо друго много интересно, което видях, е над едно от магазинчетата са наредили едни пухчовци. Интересно. Хубав ден!